Ето, това всъщност е хостела. От тук се излиза нагоре, към спирката. Ето го от тази страна. Големия мост за влака. Нищо особено, но е винаги пълен. Това е интересно. Винаги има заетост 70 до 100%. Супер. Ето на мен. Ето ги тук. Красивите стрележи. Шатъл сервис има даже, ако искаш. Ето ги. Супер, супер, супер. Малко, че да много хресва.